Здравейте! Аз съм Юлиана Георгиева и съм представител на Висшето училище по застраховане и финанси. Тук съм, защото имам едно малко предизвикателство за вас. На 16 февруари следващата година ВУЗАФ организира национална ученическа конференция на тема «Икономика, образование и психология в условията на пандемия». Ако ти си в 11 или в 12 клас и вярваш, че има какво да разкажеш по темата и желаеш мнението ти да бъде чуто, можеш да се регистрираш за участие до 10 януари на сайта на университета вузафа.бг, където ще намериш и пълна информация за самата конференция. След твоята регистрация, ние ще се свържем с теб. Пожелаваме ви успех!